Здравейте, приятели, аз съм Виктория и добре дошли в моя канал и новото видео, в което ще разпаковаме тази пратка от Тему. Да започваме. Държа да кажа, че вие ще гледате това видео 2025 година, така че за много години, скъпи приятели. Обаче аз го снимам 2024, тъй като ето в тази пратка тук има неща за моята най-добра приятелка, с която ще си разменяме подаръци, като се върнем на училище и не искам тя да си развали изненада и да разбере какво съм и взела, тъй като тя ще взема на мен от Тему и аз съм нещо взема от Тему, така се разбрахме. За това до мен има ЛХ. Най-вероятно скоро ще махаме коледната украса, но да не се чудите защо е 2025 година, вече и може би е около, може би 10, не знам кога ще го кача и ние още сме с коледна украса. Между другото, мисля, че тази година ми се получи ЛХ-та много сладко, но сега да не се бавя повече и да преминавам към разпаковането на тази гигантска пратка от Тему с продукти за около 100 лева. Да започваме. Така, взела съм си ножичка, докато отварям. Тук малко трудно се отваря, той има чипсо. Някой да не е отварял преди мен тук. Така, и сега нека да започваме с първите нещо, което е това е едно костюмче, което си бях поръчала и не съм много сигурна дали ще ми стане. Обаче ще пробвам след малко, но искам само да видя панталона, защото много ме съмняваше. Надявам се да ми станат. Ще пробвам след малко. Мисля, че е хубавичко, харесва ми костюмчето като цяло. Ето тя е такава блузка, която ми е доста широка, но нищо. Една такава блузка и един такъв панталон. Продължаваме към следващото нещо. Това са тези популярните за кадрене. Къде се отваря това? От тук. И аз докато разбера откъде се отваря. Няма да видим сега. Имам и много към това. Значи то е така се слага на главата. Плетете си от двете страни. Слагате ето тия еластици. Имам и някаква шнолка. Чак сега ще ви покажа. Да, такова нещо. Сега ще го прибера в опаковката му, тъй като може да между другото днеска ще си мия косата, така че днеска мога да го пробвам това нещо, утре да съм кадревичка. Продължаваме към следващото нещо, което е коректор, който е с лепило, не с такава лента, която да ви коригира, а с лепило, синичък. Така, идеално. Продължаваме към следващото нещо. Това са химикалчици, много сладки, с меченца. Между другото, накрая ще ви покажа кое е за най-добрата ми приятелка, която между другото се казва Дея. Поздрави, Дея, знам, че гледаш това видео. И кои са за мен. Така, това е да режете. Ви знаете тези. Слагате лист хартия и ето така, ето това го спускате, ето това е тук. Това. И го режете от права линия. Така, това е едно ключодържателче с буфата дън. Така, това е... това са стикери. Това са много сладки стикерчета, такава лента. Бая неща са. За това супер много се вълнувах. Това е такава диадема с рататуи, което аз не знам как ще се положа. Целта е да ви хване едва кичура от косата, едно рататуи ви ги държи. Между другото, ако не сте гледали филма за рататуи, задължително го гледате, уникален филм. Аз съм гледала и го обожавам. Трябва да го гледам втори път. Така има и шапките даже.
Добре, и сега взимаме 2 кичура. Сега няма много се оправя с камерата и с... Да, и другия по същия начин. Мисля, че е сладко. Харесва ми. Продължаваме. Това е такава пухкава шнолка за коса. Следващото нещо е такива стикери. Следващото нещо е такива. Те са 3. Не знаех. Ще взема и това. Така. Е така между пръстите трябва да си ги слагате. Е така и взимате в купата с чипс. Е така. И е така си ядете без да си цъпате пръстите. Изглежда сладко. Така, следващото нещо. Това са такива за бъфъфута такива герданчета за бъфъфута. Следващото нещо. Това е такава коала. Чакайте сега да я отворя, да я покажа. Ще не мога да отворя. Добре, приятели, имаме проблеми с отварянето на тази коала. Аз за нея между другото доста се вълнувам, защото си я поръчах в последния момент. Така. Би трябвало да е щипка. Айде ще пробвам за щипа на косата. Щипка е. Я да пробвам си за щипа на косата. Да, нещо такова. Заедно по много смотан начин съм се защипала, но като цяло щипка за така. Тези крачоли, които са така да си ги сложите на крака. Искам да ги пробвам. Да, ето така. И примерно да ви топлят. Да, доста са сладки. Харесват ми. Аз между другото съм с толкова с дебели чорапи, защото ходихме да караме кънки на лед. И ми измръзнаха като цяло краката, ама пак трябваше да ги сложа. Е такъв много сладък пръстен с куче. Не знам дали успявате да го видите. Следващото нещо. Това какво е? Аз ви поръчвах доста отдавна, така че съм забравила какво съм поръчвала. Да, това ми е панталона. Дано съм си нацелила размера. Така. Това е за паста за зъби. Сега ще го пробваме, само да разпаковам и останалите неща. И ще ви покажа... това пък какво правят се. И ще ви покажа дали това действа. И без това имам една почти свършила паста. Това са, хора, мокри кърпички. Това, приятели, са мокри кърпички. Като кенче. Ето така. И тук може да си взимате мокри кърпички. Много са сладки. И то май са това. Ужас! Защо свършиха? Искам още. Я да проверим. Трябва да съм напълно сигурна, че няма още неща. Няма, сега е време да ви кажа кои са за мен и кои са за най-добрата ми приятелка. Добре, приятели, остават си нещата, които първоначално планирах за нея. Кенчето с мокри кърпички. Тази пухкава щипка. Това е за Best Friend. Тези стикери. Пръстенчето. Ключодържателчето с буквичката Д. И ето тези много сладки химикалки, тъй като тя обича изчанчени химикалки. Сега само трябва да ги спакувам за Коледа. И това е нейният коледен подарък от мен за нея. Нямам търпение да видя сега какво ми е избрала, даже така ще ги отделя.
И сега е време да пробвам ето това, което е за паста за зъби да изтискате. Ей, ще си донеса, може да видим дали ще стане. Така, върнах се, ето е моята паста за зъби, между другото я препоръчвам, много е добра. С лимон. Но сега това не е реклама на пастата ми за зъби. Сега време е да отваряме ето това. Не да го отваряме, да видим дали това работи. Тая джавка. Къде да нарека? Добре. Надявам се да работи. Не беше особено скъпа, но все пак. Защо не иска да работи? Аз ли нещо грешно правя? Няма да пробвам втори път. Какво? Хора, не става! Защо не става? И, приятели, това не работи. Може моята паста за зъби да е такава и да не работи. Ще пробвам със следващата ми паста зъби, но на тази конкретно това нещо не работи. Но нищо. Сега е време да изпробвам ето това. Дали не се нареже. Трябва много да внимавам да не се порежа. Ако не се нареже както си представям. Така че сега отивам да взема един лист. Един обикновен бял лист. Взимаме го. Я да видим сега. Не съм много сигурна как се работи с това устройство. Май така малко ще ви килна надолу да видите. Добре. И сега режа. Това ще не е право. Листа е накриво. И момента на истината, да видим дали наистина работи. Тук малко не е изрязано, ама това с ножицата е така кръц. Да, това определено работи, изрязано е перфектно под прав ъгъл, така че това определено работи и ще ми свърши супер добра работа. Няма да видим стикерите, ще ги разпаковам. Първоначално аз имах един план, кои неща ще са за мен, кои ще са за Дея. И да, този план се осъществи, приятели. Отделила съм ги вече, да не се объркам да разпаковам нещо нейниче. Нали, няма да мога да го подаря. Така разпаковано. Това са... Няма много май да стане с разпаковането му. Не иска. Не иска то. Защо не искаш? Хора, ще си паноките да радим. Успях. Така, нека махна първото ни. И да си изберем стикерче. А те май се повтарят. Те повтарят ли се бе? Приятелите са едни и същи. Така. Това са стикерите. То е цяла ролка по-точно. Сега трябва да я надявам. И я видим следващите неща. Сега ще си сложа дрехите. Между другото това. Сега ще го дам на мама да го измие. Аз докато си сложа дрехите, да видим дали ще ми стана. Така, приятели, блузата е същата. Панталоните са различни. Тези не са толкова широки.
Сега става да пробвам щипката. Така, измих това. И сега е време да пробвам. Ето малко чипс. И сега ще пробвам. Работи. Не съм си цапала ръце, така че работи. Добре. Това ми харесва, практично е. Има ли нещо друго, което да пробвам? Тия карачули, което как ми се делят. Чипсата. Ами, нямам друго да пробвам. Това е края на днешното видео. Надявам се да ви е харесало и да сте се забавлявали. Ако е така, дайте един палец нагоре. Ако не ви е харесало, се надявам другите ми видеа в канала ми да ви харесат повече. Така че отивайте бързо да ги гледате. И от мен чао и до нови срещи!